Концесията на летище София е изключително належаща, като държавата може само да спечели от нея. Това заяви в предаването Плюс-минус по телевизия Европа бившият вице-премьер и икономически министър Николай Василев. Според него само авансовото концесионно плащане от 550 милиона лева, което ще трябва да направи концесионера, е по-голямо от инвестираните до момента от държавата пари в терминал 2 и новата писта. Сумата от над половин милиард лева според мен е много голяма. Приятно съм изненадан. Според мен себестойността на днешния терминал, дори да забравим за амортизации, просто наколкото е построен, плюс пистата се струват по-малко. По-малко? По-малко. Според мен са 110 милиона евро е терминал 2. По мое време, не знам дали спомните, започнахме от Зелена поляна и след това моя наследник вече преряза лентата, защото това отнема повече време. Пистата, според мен, струва 100 и няколко милиона долара. Важно е да се отбележи, че новото при сегашната процедура за отдаване на концесия на най-голямото летище в България е, че годишното концесионно плащане е 15 милиона лева, с 5 милиона повече от предвиденото при предишната процедура. В изискванията също така са заложени и инвестиции от над 1 милиард лева. Предвижда се изграждане на нов трети терминал до 10-та година, както и разширение на терминал 2. Преди малко двамата участници споменаха, че печалбата на летище София е няколко милиона лева. Всъщност, признавам си, конкретните цифри нямам за себе си. Година казах 7-8 милиона. Не съм я проверил, но знам, че за последните 5 години средно е 4 милиона и нещо. Също така, нямаме точни цифри колко дивиденти е платило летище София. Ако нямаме точните цифри, бих казал, че за една година нещо като 2 милиона, може да е малко повече, ама за такива цифри говорим. 2 милиона лева може да е 3. Очаква се минималната концесионна такса, след като плати 550 милиона лева в началото концесионера, да бъде 15 милиона лева на година. По думите на бившия вице-премьер, има причина евентуалният инвеститор да се съгласи да дава по 15 милиона лева годишно за актив, който поне в момента носи доста по-ниска печалба. Перспектива се предвижда броят на преминалите през летището пътници да се увеличи сериозно, тренд, който е особено силен и сега.